Вие аплодирате принцът на Испания! Напразно хвърлял огненият си взор частният испански принц към балкона на прекрасната принцеса. От камък лицето й било изваяно и от камък останало гледала танцът на красивият бял жребец. Безславно си тръгнал рицаря от двора на султана и се зарекал кръкът му никога повече да не стъпи по тези земи. А принцесата се оттеглила сама в покоите си, застанала пред огромното кристално огледало и се разплакала. Сълзи се стичали по нежните й скури. Никой не знаел голямата й тайна. В сърцето си красивата, но красотечна принцеса мечтаяла да срещне голямата, истинска любов. Тя знаела, че десетките принцове в двора се надпреварват не за любовта, а за имотите на баща й. Затова отворила прозореца и повикала няколко бели кълъби да сподели мислите и така.
Едно след друго не спирали чудесата за принцесата. Един след друг през хладния ти взор излизали все по-смели, все по-горди, богати и прочути принцове. Но тя не удостоявала вниманието си никой. Внезапно един през тълпата привлякал вниманието и от тя го отстила сладен поглед. И когато погледнала към стъпните, единственото в целия свят учено магаре Пепи! Още по-големи момичета и момчета, уважаеми госпожи и господа, ученото магаре Пепи можело да разпознава всички цветове на света. Искате ли сега да направим един експеримент и да разберем дали това е така? Обърнете внимание на нашия асистент, който държи в ръцете си една кутия. В нея има две кърпички. Едната жълта, а другата червена. Моля ви, извикайте колкото ви глас държи. Коя от двете кърпички бихте искали да извади Пепи от кутията? Червената! Разбира се, Пепи, моля те, извади червената кърпичка. И за да се убедите, че няма нищо негласено, ще повторим експеримента. Моля ви отново да извикате. Коя от двете кърпички искате да извади Пепи? Този път нека бъде жълтата кърпичка. След толкова тежък интелектуален труд, Пепи има нужда да си почине и аз предлагам да му разрешим да си полегне тук, в средата на султанския двор. Но преди това, Пепи, имаме едно условие. Съблечи си пижамата. И си оправи леглото сам. Има ядене. Имал си, Пепи, любима, възглавничка и одялце, които се завивал сам. Вижте как! Възглавничката, моля. И сега одялцето.
Пепи, пред вратата чакат още принцове и всеки от тях носи чудо за принцесата, така че моля те, ставай! Какво става, принце? Захарче! Да видим дали ще стане. О! Казах, ставай, а не завий се! Принце! Моля те! Не пред очите на принцесата! Не така! И така няма да стане! Предлагам да опиташ целувка! Аплодисменти за веселия принц на единственото света учено магаре, Пепи!